прекарах по-голямата част от август месец на морето, почувствах кожата си супер дехидратирана, опъната и не с тази плътна текстура, с която по принцип съм свикнала да се виждам в огледалото. И тогава потърсих козметика, която да бъде подходяща за моментална хидратация. Така попаднах на бранда Калиначи с тази тяхна хидратираща маска, която успя да спаси кожата ми моментално, още след първото нанасяне. Нанасям я вечер, като е супер приятна нейната текстура и изчаквам около 15 минутки да престои върху кожата ми. Ето сега ще ви покажа какво всъщност правя с маската. Слагам си хубаво помпичка на ръката, ето толкова. Слагам си в двете длани и размазвам по лицето навсякъде тънък слой от маската и оставям така 15 минутки. По принцип, докато съм с маската, правя нещо любимо, защото обичам да я използвам и с нея да си релаксирам общо взето след дълъг ден. Или след като съм оправила багаж, слагам хубаво и изчаквам така. Ето как протича с процеса с маската. Тя се абсорбира от кожата толкова добре, толкова хубаво я усещам. Изчаквам още малко време и след това ще я отмия. След като измих маската, внимателно подсуших кожата и тя вече е сияйна и еластична. Влез в сайта на Калиначи и поръчай!